Доброто с първите новини в първия ден на месец септември за тази година. Нивото на новите случаи с коронавирус у нас се задържа високо. 2053 души са с положителни проби за последното денонощие. Направени са над 26 600 теста, от които 7,7% са положителни. 56 души са починали, а 670 са се излекували. Броят на постъпилите в болница е над 3700, 324 са в интензивни отделения. С две заповеди на здравния министър се удължават мерките срещу COVID, предвид удължената епидемична обстановка до края на месец ноември. С тях за сега не се променят досегашните. Предложението на главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев за въвеждане на по-строги ограничения заради влошаващата ситуация да бъдат разгледани от браншовите организации е предложил министър Кацаров в писмо до тях. Той очаква предложение от тяхна страна за справяне с настъпващата четвърта вълна на вируса. Направените ваксини за последното денонощие са 13 494, а въпреки лекото увеличение на желаящите да се вакцинират, остава нисък процента на имунизираните у нас. Ваучери от хранителните магазини и 50 лева за лекарства за пенсионерите са част от стимулите, които се обмислят, за да се увеличи темпа на вакцинацията. Високата смъртност е обратната страна на ниската вакцинация. Последното място по вакцинация води до първо място по смъртност. За днес е планирана среща между БСП за България и Има такъв народ. Тя е част от поредицата разговори в търсене на подкрепа за третия последен опит в рамките на 46-тото Народно събрание за съставане на правителство. Остава под въпрос дали партията на Слави Трифонов ще отговори на поканата за разговори, още повече, че лидерът на партията заяви, че няма да подкрепят правителство на БСП. Демократична България отказаха поканата, защото според тях шанс за кабинет няма, а поведението на левицата е предизборно. Няма повод на практика за тази среща, предвид, че БСП като мандатоносител не пожела да водим предварителни разговори, предвид, че не могат да осигурят мнозинство. Явно, че БСП правят вече предизборна кампания, не искаме да бъдем част от тяхната предизборна кампания. Може би най-лошото за този момент конкретен е, че с отказа да дойдат на среща, отказват да разговаряме и за актуализацията на бюджета. А най-вероятната дата за първия тур на президентските избори е 14 ноември, обяви председателят на парламента Ива Митева. Предсрочните парламентарни избори като че ли вече изглеждат неизбежни. Днес датата на изборите ще бъде обсъдена на председателски съвет в парламента. Президентът на Съединените американски щати нарече изключителен успех мисията по евакуиране на американци и на техни съюзници от Афганистан. Джо Байден изнесе тържествен реч в Белия дом, ден след като беше сложен край на 20-годишното военно присъствие в Афганистан. Байден защити решението си да изтегли американските войски от Афганистан и посочи, че Вашингтон е решен да евакуира останалите там между 100 и 200 американци. Американският президент подчерта, че успешно са евакуирани повече от 120 000 души. Никоя страна никога не е правила нещо подобно в историята. Единствено Съединените щати имат капацитета и способността да го направят. И ние го сторихме. Изключителният успех на тази мисия се дължи на невероятния талант, смелост и безкористен кораж на американската армия, на нашите дипломати и професионалисти в сферата на разузнаването. В Венеция се открива най-старият филмов фестивал в Европа. Тази година звездите ще минат по червения килим, след като миналата повечето участваха чрез видеовръзка. В конкурсната програма са селектирани 21 заглавия, а фестивалът ще бъде открит с филма «Паралелни майки» на Педро Алмодовар. Зрителите задължително ще бъдат с маски, но ще има повече възможност за движение в рамките на фестивала. Местата са намалени на половина и вместо 8000 на киноманите ще са на разположение само 4000. Кинофестивалът в Венеция продължава до 11 септември. Успоредно с фестивала ще се проведат и венециански дни. А председатели на журито са българките Весела Казакова и Мина Милева. Накрая остана да ви кажа, че движението по автомагистрала Марица от 80 до 85 км в района на Любимец, посока граничен пункт Капитан Андреево, е ограничено поради ремонт на моста. Движението се осъществява двупосочно в платното посока София.
Още новини ще откриете на сайта ни banetanews.bg, както и на мобилното ни приложение. Следващата емисия новини е в 7.